сега ще имаме всички удоволствието да гледаме как младоженците ще си поднесат торта, ще се нахранят. Вземате нощчето, аз ще държа виличките. Нощчето. Двамата, ръка за ръка. Аз предлагам само най-горния пласт да срежете. Да. Значи първо си отрязвате две парчета и после още три, защото ще повикаме три двойки ваши приятели, за да ги почерпим и тях. И каквото остане за нас. Другата страна. Да. Внимателно, Кошо, внимателно, брат! Леко ще хватиш тортата, ще вземе да падне и ще бъдем прецакани. Истинско произведение на изкуството е изпълнено. Значи как не ви дожаля да я съсипете тази торта? Направо не знам. И сега? Като писане яйце. Чакаме! Айде да, ще снимаш ли? С пръсти, лекичко си снимам печко. Георги е бил торта джия сладкар в предишния си живот, сигурна съм. А всичко друго е било, ама торта джия не е. Той е добър и с ножи, с ред други работи. И без инструменти ги върши. И с голи ръце. И сега какво правим? Еми, какво младоженеца трябва да захрани и булката? Не, или булката ще захрани младоженеца. Булката младоженеца, добре. Чакай сега. С пръсти, разбира се. Чакай сега. Чакай. Айде, давай. Ама той ще бяга. Точно там е, горе-долу си наоколо. Почти. Страхотно. Още. Обаче се замах. Видиш и гай какво прави. Браво. Аз се чудих защо не се опръсна. Имай предвид, че ти ще го чистиш. Искаш ли още? Да. Да, съгласен. Младоженеца, сладко ли е? Пусна ли е много това? Не, пи. Каза. Сега ли ти не искаш още? Сега. Добре. Ще дадеш ли още торта? Много малко преди 8. И ще дадеш ли? Ето, другата чиника за нея. Дай им. Гошо, дай им. Дойде! Георги, няма да ти затварям очите. Съсипа грима на булката. Гледай. Браво! Айде сега да си я почистиш. Още. Да им броим ли? Дай бе, брои. Колко беше, на колко на места, без да се повториш, ще я целунеш. Дубай, примерно. Париж. Париж. Чудесна идея. 2, 3, 4, 5, 6, 7, без да се повториш, 8, 9, 10, 11, 12, аз може, 13, 13. Можеш да броиш до 1000. О, тя си казва, ушенце, видиш ли? Стига, почнах тя да се обличате. Да. Ще идеш още торта? Да. Не, да вия. Сега, чекай сега тези да ги махам. Ще сипем три чиники, а пък вие ще повикате три двойки, приятели, да си хапнат торта и те. Айде, три двойки. Бързо. Три двойки, какво стана? Неже и Теодорка много ми се подиграва. Айде, ела моето момиче тук. А, така. Да. Даниеле, да. Ви са и ти. Даниеле. Да. Иван и Деница също да се явят тук на дансинга. Айде, ако обичате. Мария и Георги също. Ще кажа, за сега гледайте. По-добре е ножа в ръцете на професионалиста и по-добре се справи. Ти бяга